Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с Политиката на прицел. Аз съм Ивелин Николов. Вижте темите и събеседниците до края на предаването. Тази неделя в Политиката на прицел ще видите чии е Радев. Говори професор Огнян Минчев, политолог, енергетика, политици и зависимости. Говори Делян Добрев, бивш министър на енергетиката от ГЕРБ. Къде е опасно да си българин? Говори Людмил Леонидов, писател. А са темите и събеседниците. Казвам добър ден на професор Минчев. Здравейте, добър ден. Предлагам заедно да изгледаме отказ от изказване на Румен Радев в Брюксел, което възмути част от нашите сънародници, даже предизвика протест пред президентството. Да го видим след което вашия анализ и дали и вие се възмутихте от изреченото от държавния глава. Ако си спомняте, неколкократно тук съм заявявал нашата позиция. Ние не можем да приемем санкция в ядрената енергетика, защото това ще повлияе пряко върху нашата ядрена енергетика. Няма как да се случи. Отчитаме, разбира се, всички възможни области, където това може да стане. Но там, където са застрашени пряко нашите интереси, в областта особено на ядрената енергетика, ние сме много внимателни и следим нещата. Ако се наложи, ще наложим вето, да. Какво че английският президент не крие, че идва тук, за да поискат европейските лидери нови оръжия за Украина? Какво ще каже България? България вече взе такова решение. Служебното правителство изпълни задачата, поставена от 48-то народно събрание, да се предостави въоръжение от резервите на българската армия. Надявам се, че правителството ще прояви разум за в бъдеще това да не се допуска. Това е кръвопролитна война. Както казах, все по-рядко чуваме гласове за мир. Чуваме само гласовете на оръжията, чуваме само призиви за победа, без някой да може в момента да дефинира какво означава победа. Така, ще обща. Анонсира Радев ядрено вето и не е наясно какво значи победа в войната в Украина. И започна да говори, макар и пред журналисти, доста по-твърдо в Брюксел. Какво става според вас? Конкретно началото на изказването му, това, което се отнася до ядрената енергетика, е един обикновен пропаганден кьорфишек. Първо, Радев няма да наложи вето и всички знаем защо. По много причини Радев няма да наложи вето. Другият въпрос е, че подобно всеохватно вето не се очаква непосредствено да се случи, но това е друга тема на разговор. За мен е по-интересна втората част от това изказване на Радев. Тук има два много сериозни елемента, които трябва да бъдат коментирани. Първо, това, че Народното събрание е приело решение за оказване на помощ на Украина, Радев тълкува това решение като някакъв еднократен ангажимент на собственото си служебно правителство и твърди, че от тук нататък това правителство и той като негов принципал нямат ангажимент към изпълняване на решението на Народното събрание за оказване на помощ, военно-техническа помощ на Украина. Извън конкретната тема, това е на практика първо от доста време насам публично изявление на Радев, в което той категорично вече изцяло зачерква българската конституция, според която Народното събрание е висшият орган на държавната власт в България и решенията на Народното събрание са задължителни за всеки кабинет, за всеки министерски съвет, а още повече за един служебен кабинет, чиято функция по конституция е да приготви, да организира следващите избори. С това свое изказване Радев зачерква конституцията и казва от тук нататък какво ще се прави България във външната политика, в политиката на сигурност, решавам аз. Това е декларация за узурпация, еднолична узурпация на цялата власт в България от страна на Румен Радев. На второ място, разбира се, идва скандалният елемент за това, че Радев е изпратил еднократно някаква военна помощ, която на всичкото отгоре беше засекретена за Украина. Какво тя съдържа и какво не, ние все още не знаем.
отказва да изпраща от тук нататък военна помощ, което, както вече казах, е нарушаване на решението на Народното събрание, но то има и по-дългосрочни, този отказ има и по-дългосрочни последици. Защото доста достоверни източници, макар и не публично на този етап, стана известно в политическите среди в София, че има поредно предложение от страна на съюзниците на България българско оръжие да бъде изпратено на Украйна, срещу което българската армия да получи оръжейни системи, съвместими с стандартите на НАТО, от нашите партньори в НАТО, срещу минимално заплащане. Това е страхотна оферта. Нали такава беше идеята? Да. Като се има предвид в какво състояние се намира военно-техническо, какво военно-техническо състояние се намира българската армия, която не е обновявана от момента на влизането в НАТО почти с нищо, и те първа все още говорим за това обновяване на въоръжението на българската армия. Това на практика означава отказ от национална сигурност. Президента на България торпилира поредно изгодно предложение за гарантиране на българската национална сигурност. За нашите зрители ще бъде, може би, интересно да научат, че през последните 20 години поредица български правителства са отказвали изгодни оферти за закупуване на самолети, за закупуване на въоръжения и технологии за сухопътните сили, за военноморските сили и така нататък. На практика всички те са участвали в една недостойна спрямо българската национална сигурност игра. Това струва много пари, не можем да си го позволим. Какво можем да си позволим? Ами няколко стотин милиона да дадем на руснаците, за да ни дадат още 2 или 3 или 5 двигателя за МиГ-29, например. МиГ-29, който не е разпознаваем, особено в настоящата ситуация на водене на военни действия непосредствено до България, не е разпознаваем от системите за сигурност и опознаване от съюзниците от НАТО. Нали все пак закупихме нови изтребители. Те също закупи ги правителството на ГЕРБ и Обединени патриоти, но и сега... Изтребителите са закупени, но обновлението, модернизацията на българската армия на практика е в самото си начало. И това изпращането на въоръжение на Украйна, които и без това трябва в много кратък срок предстоящ да бъдат снети от въоръжение в България, да бъдат така да се каже утилизирани, т.е. премахнати. Тяхното изпращане срещу получаването на нови технологични военно-технологични системи от нашите съюзници е предложение, чието отказ, повтарям, се равнява на практика на пряко предаване на националните интереси на България в областта на националната сигурност. Това, което разкривате, е интересно, защото не се поставя по този начин въпросът, тъй като информацията, която споделихте, наистина не е разпространена толкова много. Има доста въпроси, включително защо не сме си закупили нови ПВО системи, да речем, които дори са по-евтини от изтребителите, а американските системи са доста добри. Но към темата... Две са причините да не сме ги закупили. Първата причина е възможността за продължаване на корупцията на тема обновление в кавички на армията, делкането на едни пари заедно с другарите в Москва за ремонтиране с или без кавички на старата оръжейна техника, самолети или нещо друго, като по този начин върви един изключително приятен за осъществяващ го корупционен процес. Втората причина е, че от Москва непрекъснато пристигат до българските управляващи категорични предупреждения да се избягва колкото се може по-дълго обновлението на българската армия с западни оръжия и особено с американски оръжия. Американски оръжия не бива да стъпват в България. Добре, но това вече не е ли мисия невъзможна?
да се работи за руските интереси с оглед на изострените отношения от началото на войната в Украина, защото преди и Запада търгуваше с Русия. Видяхме колко западни компании си тръгнаха от Русия, когато нападна Украина. Сега като че това вече е невъзможно. Някой може да си мечтае, нали, да оборудва старата руска техника или да купува руско ядрено гориво или да руски газ, но в един момент това ще се окаже невъзможно и може би ще има избор. Или сте в този блок, или в другия. То другия не е и блок, дете останаха до голяма степен сами руснаците, но... Вие сте прав, че възможностите за подобно поведение непрекъснато се стесняват. Проблемът е в това, че българските управляващи, в случая доброволно от страна на Румен Радев, са самопритиснати до стената, тъй като през последните 30 летия в България се разви една стопанска и политическа система на неформална задкулисна зависимост от руската олигархия, преди всичко в областта на енергетиката и на корупцията по високите етажи на властта, но също така и в сферата на пропагандата и в сферата на някои други ключови сектори, един от който споменаваме, именно обновлението на въоръжените сили на страната. Тази структурна зависимост между руската олигархия и нейната по-малка сестра, българската посткомунистическа олигархия, трябва да бъде системно разкъсана и това е един изключително болезнен процес за този стопански и политически елит, който управлява България през последните 30 летия. Така че войната в Украина затваря възможности, но има трескава битка за оцеляване на каквото е възможно от тая система, която е носила толкова много бонуси и привилегии 30 години. А чий е Радев? Аз съм си направил закачка с въпроса чий е Крим, на който той отговори руски къв да е. Няма да бъде професионално, ако кажа едно към едно, чий е Радев. Още повече, че всички знаем, нали, отговора на този въпрос. Имаше по време на неговото първо избиране през 2016 година изключително много слухове, полуофициализирани слухове, за това, че видни служители на руското разузнаване са прибивавали в България и са лобирали за издигането и избирането на Радев за президент. Имаше множество слухове за това, че български политици, включително лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, е бил притиснат да не издига активен кандидат за президент, за да може Радев да бъде избран. Още от тогава тръгнаха тези интерпретации на отговори на въпроса чий е Радев. Още повече, когато от първия си ден на президентския пост Радев тръгна по света, където го поканят, не го канят много често и навсякъде, да прави предложение незабавно да се свалят санкциите от Русия, бяха наложени за анексията на Крим и подкопаването на сигурността на Донбас, да се свалят санкциите от Русия, т.е. Радев преди да каже две думи за България и за нейните интереси, избране за президент на България, той започна усърдно и категорично да лобира за интересите на Русия, за сваляне на санкциите от Русия, да не изброявам поредица от негови изказвания и действия, последното свързано с това изказване, което вие пуснахте от Брюксел, изказвания и действия, които много ясно и категорично показват чий е Радев. Добре, но ако... Вие описахте периода 2016 година. Сега, дали е бил притиснат Борисов или имаше прекалено голямо самочувствие, защото сме чували реплики, магаре да сложа, то ще спечели. Нали, не, може само да гадаем. Но в крайна сметка, при втория избор на Радев, ГЕРБ издигнаха достоен кандидат. Герджиков. Защо партиите, които сега го припознават Радев като заплаха, тогава не го припознаха останалите партии да го подкрепят на балотажа. Защото тогава видяхме странна подкрепа от Демократична България. Хайде, ПП не беше толкова странно. Нали, те все пак излизаха с плакати с вас, ме господин президент. Той ги откри. Точно така. Защо не можаха да видят? Много хрестоматиен пример на поговорката, която в политиката често си припомняме. Клин клина избива, но втория остава.
Радев бе използван от така наречените реформистски сили, зад които стояха определени групи от българската олигархия, беше използван за да оглави протестите от 2020 година и по този начин да подсили и да гарантира техния успех срещу партиите на статуквото, в случая ГЕРБ, ДПС, олигархичните кръгове около Сарайско библиотекарската групировка и така нататък. Така че Радев бе използван от демократичните, реформистски, атлантически, както щете ги наречете, сили, като фигура, която да помогне за отстраняването на силите на статуквото. Те очевидно са се надявали, че в един момент Радев няма да бъде препятствие за продължаването на процеса и за осъществяването на техните цели, които той вече не би подкрепил. Още от лятото на 2020 година аз съм в персонален, така да се каже, конфликт с много мои колеги и приятели, с които сме били заедно и през 90-те години, и през първото десетилетие на 20-те. Вие бяхте включително в конфликт с представители на тези партии, които тогава подкрепиха Радев. Защото предупреждавах заедно с други наши колеги, предупреждавахме, че заиграването с Радев ще струва скъпо на България. И че Радев няма да може да бъде отстранен. И ето в момента, за съжаление, се оказваме прави, казвам го без всякакво удоволствие, Радев на практика узурпира цялата власт в България. Това става пред очите ни, пред очите на едно флегматично отпуснато обществено мнение, което сякаш не разбира какво му се случва. И нещо любопитно от вчерашния ден във връзка с конгреса на БСП. Сега видях акценти, били са се там, което хубаво, били са се, не знам какво ни засяга нас. Другото беше акцент, което също според мен не е новина, че БСП няма ли да се коалират с ГЕРБ. И това беше ясно. Според мен много интересно беше изявлението, че ще подкрепят референдума на Възраждане за еврото. Къде отива БСП? Вижте, БСП... Много интересен БСП, завой правят през последните години. БСП е създадена преди 104 години като българска секция на Комунистическия интернационал. БСП е най-старата, най-устойчивата руска партия в България. И тя никога не е имала друга същност, освен това да държи България пряко и здраво вързана за имперските интереси на Русия. След 90-та година, за да може да прекрачи в новата епоха, БСП започна един мъчителен вътрешен процес на повърхностна промяна, който в крайна сметка доведе в началото на 21 век, след поредица от катастрофи, до така да се каже европеизацията на БСП, влизането и в партията на европейските социалисти, утвърждаването от височайшите партийни бонзи, генералите на българското членство в НАТО и така нататък. Но всичко това бе на повърхността и всичко това бе с цел да се съхрани партията и нейния елит, който на практика бе вграден в основата на посткомунистическия олигархичен елит, да се съхрани във властова позиция, за да може да продължи изпълняването на основната си роля, държането на България като заложник на руските имперски интереси, било в Европа, било на Балканите, било където се наложи. След като на практика се оказа, че поради многобройните вътрешни кризи в БСП, постепенно партията все по-слабо, все по-неубедително изпълняваше тази основна роля на политически гарант на властта на българската посткомунистическа олигархия, тази олигархия постепенно си намери други гаранти в лицето на ДПС, в лицето на ГЕРБ, в лицето на други партии. И БСП така или иначе бе изтикана в периферията, което задълбочава нейната криза. Така БСП днес е принудена, може би, от страна на настоящото си ръководство, да хвърли маската и да се обърне директно към своите избиратели със същите послания, с които се обръща към избирателите си Костадин Костадинов. Не на еврото, не на Европа, не на НАТО. България – Беларус номер 2. Само че Беларус номер 2 не може да има в Европейския съюз и в НАТО. Разбрах. Благодаря, професор Минчев, за този анализ. Вие, уважаеми зрители, вижте новините на телевизия СКАТ. След тях продължаваме.